Здравейте, хубави хорица! Много ми приличаш на тото, че. Здравейте на всички, вие гледате Приязов, аз съм Азов. Днес на гости има един човек, който вие много мразите. О, много мразите. Ако има класация за най-омразни хора, ще е на второ място, защото толкова много го мразите, че дори няма да го сложите на първо място. Представям ви Златин Тодоров! Окей, скъпи зрители. Както знаете, когато един филм е успешен, какво следва? Втора, трета, четвърта, пета, шеста. По същия начин. Реакцията на драма се оказа гигантски успех. Беше това изкара. Гигантски успех. И следва да направим втора част. Правилото повелява и да апгрейднем. Затова този път няма да бъда сам, тъй като имам и аз нужда от злодей, не може само аз да съм бати готиния пич и добрия, затова си до мен. Да. За баланс. Но не се тревожи, хейтът не е отправен само към теб. Към абсолютно всеки гост, който имам, е задължителен хейт. При мен е по-специално. Защото вземаш специална част от тяхното сърце. Да. Но спокойно, това му е бенефис. Дълго време няма да го виждате след това видео. Даже не знам кога ще го публикувам, дори не знам дали ще го публикувам това видео. Да, никога не е сигурно, когато аз участвам. Та така, гледал ли си драма, Злати? Пуснах си малко, но не ми хареса. Не дей лъжи, гледал си всички епизоди. Не, гледах само един специално заради теб, защото нали ме покани и знам, че трябва, нали вече си реагирал на първи епизод. Аз също го изгледах, да съм подготвен, знам историята от първи епизод. Да там нищо. Едно от видеята на Алексчето в нейния канал, тя отговаря на въпроси на фенове. Отговаря на много наши въпроси, които те първо ще си зададем, докато гледаме епизодите. Питаме участниците от каста на драма най-интересните и най-интригуващите въпроси, които вие задавахте в моят Instagram профил. А не беше ли модерно преди? Кое? По принцип. Да почваш така овър ентусиазирано. Не почват ли всички така? Мистер Бист как започва? Да. Практически си прав, но... Анди Старио как почва? Мисля, че преди беше по-модерно. Това хорър ли е в момента? Най-интересните и най-интригуващите въпроси, които вие задавахте в моят Instagram профил Алексчето с 2 ота. Как ти се сърди, човек? Здравейте, казвам се Алексчето, Александрина Бюти, участвам в онлайн сериала Драма. Здравейте, аз съм Анджела Ташева, на 23 години и съм в ролята на епичната Габриела. Здравейте, аз съм Лилия Начкова, с прякор Лилия Начкова, Розовия кичър. Не, това беше за друг сериал. Чакайте да вървим сериалите, добре. А тя, ако искаш да знаеш, участва във всеки един сериал YouTube, който съм виждал на света. Да, и аз съм виждал. Започвам да си мисля, че тя стои за всичко това. По-скоро е такова лице, където всеки иска да го има. Здравейте, аз съм Лина Сколова, на 20. Здравейте, казвам се Боянов Михайлов и съм на 21. Чули го как се казва? Боянов Михайлов. Боянов Михайлов. Боянов Михайлов. Човека без първо име. Аз съм Иван Павлов и участвам като Мартин в онлайн сериала Драма. Защо така си дали ръцете? Като малък в училище много са му правили зърновката. Раско, не са ли ти правили така? Правили са ми... И затова е имам така... травма, но не ми отговори на въпрос. Какво? Защо всички обявяват аз съм еди кой си от тин сериала Драма? Все едно са събрали на Оскарите и ние трябва да знаем коя специфична роля си изиграл. Като цяло идеята ми беше много странна, защото абсолютно всичко съм писал сама. Да, идеите са много реални и са случки малко, които на мен са ми се случвали. А какво е странното в това? Това е истинска история. Да, в киното никога не са правили да, преди. да. Не, Алексчето е много готина и добричка, само на моменти е така малко покрай сериала избухва, но то това е нормално, прекалено напрежение. Между другото, за първи път виждам Анджела с свети крака. Защо така ли изглежда? Толкова реално ли изглежда, че те мразя? Това малко ми прилича като интервютата на този Филип от Наслави екипа, където му взима интервюта. Същото е. Сами си правят. Да. Ей, ти знаеш ли колко реално изглеждаш? Така ли? Толкова реално? Аз съм толкова добра. Трябва ли да съм напълно честна? Много хаотично, доста натоварващо, но все пак аз съм доволна, като участвам в който и да е проект. Ето, тя си казва, момичета. Какво ми дадеш? Да. Покания тогава в твоите предавания. Моля да е покана през твоя ефир. Може, но тя ме мрази, няма да го гледа. Добре, тогава няма. Всичките ме мразят вече, нали? Това ли са въпросите, които Не, ама... ще си отговоря? Не, ето. Излизаш ли си от зоната на комфорт? Не. Много е непредвидим. Те го питат, за да получат конкретен отговор, обаче той винаги ги изненадва. Харесват ли ти хората, им получаваш някакво разбиране от тях? Той все едно е в абстиненция, човек някакво се облизва. Харесват ли ти хората, им получаваш някакво разбиране от тях? Да. Гаджета ли сте с Анджи? И ако да, целували ли сте се? И колко пъти? Многократно сме се целували, без задръжки. Не сме И как човек се целува с задръжки? Е така. Не сме гаджета. А бихте ли станали? Това зависи От нея. от нея. Ли вика? Да. Това зависи
от нея. Той човек е баси NPC-то. Мога да си опиша с 3 думи, може би доста възпитан, интелигентен. Какъв е интелигентен? Това е като имигрант и емигрант. Интелигентен не е ента Стефан. Разглезена, неразбрана може би и много емоционална. Има нещо в лицето на Анджел, което те кара да се чувстваш несигурен. Чудиш се това красиво ли е или не. Обаче мига, в който проговори и спираш да се чудиш за тия работи. Отговора е ясен. Супер. Драматичен. Той ли бе? Какво му е драматичната? Той е най-сухият човек, който съм виждал. Хурвар. Драматичен курва. Изневерява и реве след това. Не ти ли се превърна той в любимия герой от сериала? Не. Мен ми се превърна в любимия човек на света. Това протеин на Proof Nutrition за мен ли? Извинявам се, айде. Не искаш ли да те спонсорират? Злати ще направя опит да ми намери спонсори след 3, 2, 1. То протеин на Proof Nutrition перфектно разбит във вода за мен ли? Също и корни могат да се свържат с мен за такива реклами. Вече им доказах, че мога да правя убийствени реклами. Пълен кавал изнудвач и чикиджия. Как му хрумна това? Говорим за образа, не за истинския Къв живот. беше този звук? Кой си хили така според? Познава 3 пъти. Анджела. Анджела, да. А защо истинския Боян го няма? Този, който има първо да, име. верно. Той иска да се дистанцира от проекта. Аз бих. Между другото, да, заливали са ме, да, на завършването ми ме бяха заляли с 20 литра вода и аз това много си го помня. Тя затова така го режисира, че няма последствия, защото точно малкият данък, 20 литра. От 20 литра нагоре вече е големия данък. Това е резервуара. Истина ли е, аз трябва да питам Алехчето, тя мога да пише в коментарите, истина ли е, че после е нападнала нападателката? Такава ли си наистина? Каква? В момента не съм такава в реалността. Те питат Анджела. А тя такава ли е в живот. истинския живот? Не, аз между другото познавам лично Анджела, даже ще ми участва в едно предаване и тя е доста добричка. Даже ми вика бата Злати. А тя е по-голяма от теб. Да, и доста по-висока между другото. Тя е волейболистка. Да, 1,88 или нещо такова. Вай! Мая е висока. Не колко Гош, който е 1,94, затова горе-долу изчислявам. Здравейте, аз съм Алекс Григоров, или по-познат като Just Boomy и участвам в веб сериала The Drama. Този ще... Още не съм го срещнал между другото. Той ще го видиш в 5-ти епизод и... Чакай, искаш да кажеш на публиката си, че ти не реагираш в реално време. Аз съм гледал всичко, аз го казах в първи епизод. Заради Аха. тях застанах с моята душа Само заради и очи и само заради тях изгледах всичко. Това си е голяма жертва. Още сънувам кошмари заради това.